Това е гробът на Стоян Заимов и неговият син, генерал Владимир Заимов, на метри от панорамата в Плевен. Моя роден Плевен, тук е на метри панорамата. Виждате колко превратно нещо е историята. Гробът на Ботев никой не го знае къде се намира и до днес се пишат книги. А гробът на Стоян Заимов, който го излъгва и го подвежда да направи въстание, Ботев идва оставен сам от изпокрилите се като мишки при воловете селяни. Днес никой не го знае къде се намира. Гробът на предателя е тук. Разбира се, Стоян Заимов има огромно участие в изграждането на панорамата и на музеите в Плевен. Това е негова заслуга, но факт са и тези предателства, които не са само от Заимов. Кое обаче е превратността на историята? Виждате как е гроба. Не поддържан в момента, той е чистено тук наскоро, затова така изглежда. Но тук по принцип, аз помня от дете, е буренясало и пълно с пажини и с всякакви буклуци. Тоест, гробът на предателите може да се знае къде е, гробовете на предателите може да се знаят къде са. Но в крайна сметка те остават в забвението на историята. А в същото време името на поп Кръстю, свещеник Кръстю Никифоров, който е бил несправедливо обвинен, че предава Левски, в момента се изчиства. Истината винаги излиза наяве.